You know, I went to that boarding school. And, several times a week, we had, sermons. One day I was standing at the altar, listening to the priest. But all of a sudden I realized that I didn't understand a word. And I was so ashamed. After all these years of education, despite Father Joseph's really good intentions, I was just standing up there like a total idiot. Still asking myself, why did they leave me behind? What, so you don't feel like talking yet? I just want to leave. You're not coming with me? Сядай, разчисти си малко място. Кои се е Рина и баба? Една измислица, нали ти казах? При 10-на години един тир се забил в колата ми. Двамата оцеляват, но дъщеря им загива на място. 15 годишна. Всеки убеждава. Говори. Разказва своята истина. А може си сигурен, че има милиарди възможни истини. А ти толкова настойчиво държиш на една. И вярваш, че тя описва най-истински нещата. Кого искаш да убедиш? И в какво своята единствена гледна точка? Предположение, че те са безброй. Безброй иллюзии. И то само в твоята глава. Ирина иска да ни убеди в нещо. Голямата си мъка. Залога. Или каквото там поискаш. Тя не е изпълнена. Не е достатъчно на себе си. Не може да живее сама. Но това е било и преди изгуби детето си.
Irina! Irina. Can you help me? Pitches the stretcher's pushka. Какая пушка? Автоматичный.